На 19 май православните християни почитат паметта на свети свещено мъченик Патрикий. Свети Патрикий открито изобличавал заблудите на езичниците и проповядвал Христовата вяра. Успял да обърне към нея много езичници. Заради това той бил заловен и заведен на разпит при управителя на Витиния Юний, който заповядал да го хвърлят във вряла вода. Горещи пръски попарили мнозина от присъстващите, но светецът, който пребивавал в постоянна молитва, останал невредим. Тогава управителят заповядал да отсекат главата му.